Здравейте, приятели! Аз искам да ви задам на всички един въпрос. Дали си подготвихте раничката, както ни каза другарката фон дер Лайен, дали си вземе и домашните любимци с нас, защото без тях без моята котка никъде не отивам. Значи, да видим, взимаме си едно кафе, така лютеничката, нещо така друго за хапване, един лебец, един чип за всеки случай, нали, да вземеме. Така, въпросът е следния. Хубаво, аз ще я подготвя, ама другарката фон дер Лайен за какво точно ми казва да я подготвям тая раница? Че на мене не ми се изясни. Сега, нали, някакви бедствия ще има, ама извинявам се, аз живея в София, аз не знам още Перловската река да е наводнявала София. Следващото нещо не знам да е изригнал вулкан от Витоша. Вие ако знаете, аз не знам, но сигурно фон дер Лайен знае. Идва другия въпрос. Да не би да се страхуваме от нещо друго. Да не би Русия да ни напада. Вие какво мислите? Вие какво мислите за този идиотизъм и за тая раничка? Тези малумни ли са? Имаме една идея. Да вземеме, да направим 240 ранички, да ги събереме и да отидем и да ги дадем на те в парламента идиоти, които наистина се опитват нас да ни направят на идиоти. И я по-живо, по-здраво, да им вземеме 240 ранички, да ги подготвиме, да има така хапчета за шизофрения, за психопатия, за олигофрения и по-живо, по-здраво, откъдето са отишли, може да събереме българския народ и още за няколко стотин ранички, те и в Европейската комисия да им занесеме, те имат нужда, по-силни хапчета трябва да им се дадат и леко по леко към първата психиатрия, най-добре към Карлуково. Поне аз така мисля. Лек ден.